Заповядайте за лично обяснение. И госпожо Киселова, моля да ги спирате, когато тръгнат така да говорят неясно народните представители. Ако съм дошъл тук да споря за правни казуси с вас, това няма как да стане, защото ние сме на различни планети, когато говорим за право. Това, че почивката не се включва в времето и трябва да работиме до по-късно, го знам, обаче никога до момента госпожа Киселова не след 2 часа позволява Народното събрание да работи. Тя хлопа и веднага спира заседанието. Аз не мога да разбера защо вкарвате тази комисия и сега отново бавите времето с реплика към мене. Аз искам вашата точка да дойде по-бързо. Искаме да разберем как е построен хотела на министър-председателя. Вие продължавате да бавите нещата. За мен това е отново една услуга към управляващите, която правите. Така е. Колкото и да викате, това е истината.